Всички красиви предмети, картини от плъсти, гривни, свещи, коледна украса са изработени от членове на двата съюза на инвалидите и на слепите, както и от възпитаници на ресурсния център в Смолен. Поводът за представянето на изложбата е Международния ден на хората с увреждания. Каузата ни е, че искаме да покажем, че тези хора, независимо от здравословните си проблеми и изолацията, в която се намират, имат много какво да покажат и подкрепяме развитието на техните творчески възможности. По повод празника и във връзка с 100 годишния си юбилей от Съюза на слепите връчиха грамоти. Госпожо Славчева, заповядайте. Бъдете жива и здрава. И една картина изработена от нас, значи Слънчоглед. Защото Слънчогледът гледа навсякъде и ти гледаш навсякъде. Предметите на изложбата се продават благотворително, а средствата ще се предоставят за закупуване на още материали и за обзавеждане на арт-работилница. Тези средства ще ни са нужни, понеже в момента правим ремонт. Искаме да си направим тази работилница за арт-терапия, защото ние сме една единствена организация в цялата България на слепи, които нямаме център за рехабилитация. В сегашните условия на пандемия хората с увреждания са едни от най-потърпевшите. На нас социалния контакт ни е живота, а сега го няма. И ние се затворихме вътре в черупките си, стоим и се молим дано да отмине тая пандемия, за да можем да имаме контакт и да сме заедно. Настоящата изложба е една възможност за хората с увреждания да отбележат празника си и да покажат способностите си.